12 часа на обяд. Дворът на професионалната гимназия по икономика в Смолян се пълни с ученици за тържеството по изпращане на абитуриентите. А на улицата пред гимназията се разиграва екшън, както личи от любителските кадри, които ни предостави наш зрител. Полицейска чулки обискират черен джип, а младо момче е задържано с белезници. Според официалното прессъобщение в областната дирекция на МВР Смолян е получен сигнал, че лице с неустановена самоличност, придвижващо се с автомобил с смолянска регистрация, притежава автомат. Незабавно са предприети мерки и са извършени заградителни мероприятия. Лицето е задържано в района на професионалната гимназия по икономика. Установява се, че това е 18-годишен младеж с инициали МНН. При извършеното претърсване в управлявания от него джип е открит бутафорен автомат Калашников, както и газов пистолет без документи за произхода му. Младежът е задържан за срок от 24 часа.